И какво става, хора? Аз съм Бордо 17. Днес ще направя често, ако не знаете, кои за ми гледаме епизодите. Имах лежен да често, ама без да искам. Си го взех, ама нямам пари за офертата. Ще ви не може, ама... Съжинам. Падна ми с втория епизод, най-вероятно ще може да го отворим в този често опенинг. И няма да има геймплей, само отваряне на честове. Който обича да гледа честове. Това е клипа. Окей, има нови ивент, затова аз знам, че няма спане нищо тук. Ето да. Тока си ченидж. Голин бара ченидж. Окей, аз пускам, ама няма да игра. Ще има отделен епизод. И нека да отварим екран често. Джема 5 мина, 8 гобли ганга, бац и джанти. Да преминаваме към голден често. Нищо не очаквам да не се падне. Ето, нищо не се падна. Окей, джан чест. 52 мортара. 54 мускитарки. Се пристъпваме към маджико чест. Най-вероятно няма ни се падне легендър, кака знам съм кърк. 5 тай спирита. 3 еликсир колектора. 28 бомбара. Барбериан хът. Валкирия. И 4 боулера. А то знаех си. И този епизод, че апдейтнем този айсвир, само да го намира днеска. Извинявам се, ама натисках си да си свърша батълката и едно скриншотче. И да, вторя ми айсвирът. Йее. Малко левелче да вдигнеме. И, окей, хора, надявам се клипа ви е харесал. Аз бях до боса 10-17 и чао.